Министърът на вътрешните работи предлага промени в законите, които са свързани с пътната безопасност. Ще коментираме поредните идеи за промени, вероятно в отговор и на изключително драматичната ни статистика и на трагедиите от последните дни и на ежедневните протести на хора, които настояват за повече безопасност на пътя. Ще коментираме тази тема с Йонко Иванов. Здравейте, добро утро от Съюза на преподавателите по автомото подготовка. В студиото е и Владимир Тодоров от Българската асоциация на пострадалите от катастрофи. По-ниска скорост, максимално разрешение на магистралите, ограничение на скоростта в някои части на градовете до 30 км в час. По-специални правила за младите шофьори. Какво още предложи вчера министра на вътрешните работи? Да чуем. Генерални ограничения на скоростта, като се започне от определени жилищни квартали, там да се намали до 30 км скоростта и се стигне до магистралата, където също да се намали. Това не са само наши предложения, това са тенденции в цяла Европа, сферата на пътната безопасност. Направени са редица проучвания, които показват, че намаляването на скоростта в тези граници, които предлагаме, спасява човешки живот. Завишаване на долния размер на санкциите, както и с подобряване на уредбата, която касае връчването на актовете, фишовете, наказателните постановления. Да, и коментара на експертите. Сега, ако искате да започнем с това ограничение в някои части на градовете до 30 км в час максимална скорост, в София има такава зона 30. Имате ли наблюдение? Има ли смисъл от, от такава мярка? Работи ли? От, Всяко е едно нещо, което се предвижда, то е с плюс и с цел да навали жертвите по пътищата. Но то трябва да се спазва и да има регламент за неговото спазване. Аз многократно заявявам и твърдя и в момента, че имаме пет фактора, които ако управленците в държавата се опитат да ги обединят в едно, няма да има такива проблеми, които сега в момента. А именно организация на движението, контрола на движението, обучението, медиите и обществото. Каква организация на движението има в голямия град София или в столицата mm -hmm. и в по-малките градове? Преди да заговорим за тази зона 30, трябва да видим въобще има ли организация на движението. И госпожа Фандъкова да си ги натовари нейните експерти и неправителствените организации, които й помагат, на един микробус и да обиколят кварталите и да се види как този път е главен, защото по него се движи автобус. Но на следващото кръстовище вече не е главен и пак е главен. Когато се сложат всичките тези знаци, те пък трябва да се спазват. Когато около голямите Молове, хипермаркети, супермаркети или пазарищата има знак забранено спирането. Отидете да видите петък, събота и неделя какво става. Там се спира точно зад знака. Uh -huh. И отговорът, знаете ли какъв е? Понеже било социален плюс това нещо и нямало паркинги, ние няма да закачаме тези хора. Махнете yeah, знака yeah. тогава. Махнете yeah. знака, не създавайте в обществото и интригата има знак, а пък той се нарушава. Се Когато това нещо се случи, тогава може да говорим за такива санкции зона 30. В дупката ни и без това не може да караме с по-висока скорост от 30 км. Когато минете по край училищата сутрин между 8 и, 9 и половина, на обяд между 12 и 1,5 и, и след обяда към 5,5 и, и виждате хубавите млади жени с голямите джипове, които ние сме ги учили да спазват закона, а те спират в 3 реда и там седи полицай и не сме да им направи Бележка и виждате, че тяхното дете не е в столче, а е на предното седалка и даже няма колан. Тогава може да говорим за зона 30. Нека всеки да си свърши работата и по-натам вече ще го и изкоментираме и останалото. Казване е изключително Първо по-голямата картина и след това зона 30. А, и, и, ако искате коментирайте и другите а, мерки. Тук се предлага ограничаване на скоростта и по магистралите, специални мерки за младите шофьори. Кажете какво от това ще работи според вас? Нека да Върху кажем... Какво си струва да се работи и от кое очакваме наистина? Нека да кажем, че това е поредния опит за промяна в закона за движение по пътища. Той беше вкаран и в предишния парламент, не се стигна до гласуване. Сега този проект е обновен. По отношение... Вижте, всички мерки, които са предложени, те в някаква степен ще намалят, имат положително влияние. Включително и за скоростта на магистралите, включително и за тези зона 30, но в крайна сметка ние опираме всички, и, и ако фиксираме глобите, и ако ги увеличим, но ние опираме до а, това да се спазват, да се тези а, предвидени санкции да бъдат реализирани. Защото големия, големия проблем на нашата път на безопасност е, че ние не реализираме санкциите. А, на Болевард Сливница за един месец <към> път на полиция установила 13 000 нарушения на скоростта. Рекорда беше 148 Там, км в час на този участък трагичния. В същото време София разполага с три стационарни, т.е. пътна полиция разполага с три стационарни камери, а столична община разполага с 600 стационарни камери, които обаче не които са вързани в системата на пътна полиция. И ето тези бюрократични административни пречки а, водят до това да не се спазват правилата. А, сега се говори за това, че ще се облегчат процедурите за връчване, включително и през работодателя ще трябва да се връчват актове фишове. Ами трябва да ви кажа, че за съжаление път на полиция е в, още в гутенберговото време, с писма, с куриери, с пратки. А, няма как в, в този дигитален век ти да разчиташ на, на хартияно писмо а, на човек, който отдавна не живее там, ти да го издирваш. Затова ние нашата асоциация именно много елегантно и елементарно предложение, всеки водач, който се регистрира и всеки, който си сменя шофьорската книжка, да посочи имейл и мобилен телефон, който да може да бъде откриван от администрацията. А, иначе тези неща, които се предлагат, да, те са в Европа, няма държава, с изключение на Польша и на Германия, където скоростта по магистралите да е 140, има зони 30, за младите водачи няма да, да ще оставя колегата да, да коментира но пак казвам, сабериемостта на глобите е ключово. Всяка втора глоба в България не се плаща. Това създава чувство за безнаказаност. Това създава чувство за безнаказаност, мултиплицира дребните нарушения и в крайна сметка когато ти виждаш че за много-много дребни нарушения не се санкциониран рано или късно правиш тежко нарушение с... Като пострали. размер трябва ли да... всички мисля се съгласни с това, че неизбъжността на санкцията е най-важното нещо. Но понеже и миналата седмица тук давахме а, пример с а, опита на Германия, на Франция, на Великобритания. Там наистина санкциите правят впечатление с размера си. 1600 така, а, евро санкция... Нека да кажем, че, че в България санкциите не няма са малки. Не е ли превенция Има най Има и по 2000, по 3000 а, лева глоби. Това, което се предлага, е нещо ново, а именно да бъдат фиксирани техните mm -hmm. размери, защото в момента те са от, от 100 до 500. И тук имаме това забавя административния процес, защото някой началник в КАТ трябва да определи точния размер. Да не говорим и че е създава условия за корупция. Иначе от... е ясно, 300 лева е за това нарушение. 300 толкова... лева, точка, изпраща се по електронен път, вижда се, че си го получил, дължиш го, след това, ако не го платиш, съдя изпълнител и така нататък. Но, но а, България, нека да кажем, че не са малки санкциите. Те бяха дигани многократно. На нашия стандарт мисля, че те са добри. Въпросът е със събираемостта. Неже говорим за тези санкции, за глобите, аз бих подчертал, че в изминалите няколко години събираемостта е на 60%. Което означава, че за последните три години мисля се събрани над 517 милиона. Mm -hmm. Но подчертавам, че пък изборите са 521 милиона. Струват, което означава, че отново задавам въпроса чрез вашето студио. Къде отиват парите от тези санкции? Ние се люшкаме от милиционерщината към джентълменщината. Говоря за двамата последни министри на вътрешните работи. А, не може да намерим баланса за това нещо и никой в момента не ни дава отговор къде отиват тези пари. Видяхме столична община, че сложи едни много хубави табла за скоростта за движение. Каква е функцията обаче на тези табла? Някой може ли да отговори? Ами Колко да дисциплинират колко пери струват тези табла и какво се целеше с тях? Че в момента, в който аз видя, че моята скорост е превишила това на таблото, но ние не знаем те дали са сертифицирани в съответната лаборатория, дали тя Тоест, отговаря. Не знам дали реално показва. Да, в момента, в който користа... аз си отнема вниманието от а, пътя, този уза ще ме удари. Второто нещо, станахме... А мислите ли, че не са сертифицирани, че са си позволили Ма, да ги сложат? Някой да ви е казал, някой просто? да ви е отговорил на този въпрос. Разбирате ли, че тези управници не отговарят? те не смятат за нужно, нахосвайки нашите пери на дънакоплаците, особено на София, да дадат отговор за това, което се случва. Uh -huh. Те нямат. Станахме а, свидетели на цирка онзи ден в столична община. Едните ще ли да поделят на другите пет камери, а пък другите ще поделят на първите сто камери. Абе, кой на кой подарява камери? Това са моите пери, това са неговите, това са вашите пери. Това са перите на нашите данъци, които ние ги даваме на тези хора. Кой махна зелената светлина? мигащата зелена mm -hmm. светлина. Едно НПО. Сега същото НПО ще я пусне тази зелена светлина. Кой носи отговорност за това? Кой махна таймерите? Нека господин Тодоров да каже дали има нещо против тези таймери, защото ако те бяха не, на Сливница, против. на този скоростен път, нямаше да се случи тази трагедия. Защото колкото и да са лош. Та, имало анализ. Кой го направи този анализ? Да излезне човека, който направи анализа. Нямало събираемост. Не, не, не били, по конвенция. Да, не били по Вианската, Нямало, нямало събираемост. Ами кварталния какво прави по цял ден с тази папка? Във всеки един блок има антагонистични настроения. Аз съм срещу него, той е срещу мен. Веднага ще кажат, абе този еди, къде си отидете и го намерят? А не цял ден да си чопли носи и да разнася тази папка. Когато има кадърни хора, всичко може да се случи. Магистралите. 860 км имаме България магистрала. При 2100, които са заплановани. До 2000 година имаше 25% изпълнение на магистралните пътища. Последната ми дестинация беше Мадрид-Лисабон. Стигнах за 6 часа, не, а за 5 часа и 12 минути при 612 км. Та да ние за толкова стигаме от тук до Варна или от тук до, до Варна стигаме да, за 8 да. часа. И като хванеме две тапи и като сложим един ремонт точно в най-голямата жега, отиваме на 8 часа. Тези 10 км без това ние не ги спазваме. Първото което и второто което е, те са на всяка крачка. Отидете на Ихтиман да видите хранилката каква е. От 140 на 50. Никой не може да направи един надлез там за 25 години. Същите неща са и в София. Благодаря ви. Безкрайна е тази тема. Нека да видим как ще се придвижат и тези предложения през Народното събрание. Ако има парламент. Ако има Ако... парламент. Само секунда, се да кажа, само секунда, защото много актуална темата. Да. Да. 15-11-2005 година нашия съюз е дал предложение за шофиране с предложител. 2005 година. След това на всичките тези шефове на Транспортна комисия сме ги дали тези, както и фазовото обучение. И на най-голямия родител э, на пътната безопасност, човека, който е закървен с тема пътна безопасност, на Нанив, и на него му ги поднесахме, когато беше шеф на э, транспортна комисия. И ние сега обаче, забележете, искаме да вкараме шофьор на предложител на 17 или 18. същото това време Европа иска на 18 години да пуснем шофьори за все категории. Нещо да има така малко е разминаване. Има. Хем предложител, хем камион да кара. Има дисбаланс а, по повод на последните ви думи. Наскоро гледахме статия от 2002 година, където същите тези предложения, които сега продължаваме да командираме, години 20 години, години по-късно да фигурират и там. Благодаря ви и смяна на местата. В студиото влиза Андрея Георгиев.